Така, здравейте, драги зрители. Аз съм горе на Свети Георги. И сега ще се спускам надолу към Сливен. Днеска ще спробваме на мала замен настройка на камерата. Ще бъде без стабилизация. Да видим как е така. Дървенцата. И тук красота бе. Стана бе, здравено.
Вау! Това беше удар. Thank you.